Викаме му Чочко, път няма име. Добре. Илян в лошо положение, брат, аз съм в лошо, аз съм в мега лошо. Тоспък. Ей, какво тоска, бе? 3, 2, 1... Бабам! Газ, газ, газ. Газ за дупка, докато не са ни настигнали. Опа, ако се ми взимат, сега ще ми спърля точно скокчето, сигурно. Леле, то спиш, прескочи скокчето. Маре, един прескочи това направо. Един капалър. Ох, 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 чакай, че аз се блъскам. Няма как... Сега съм на първа позиция. И за сега си късметлия. Крадец! Пусти, брата, така! Пусти, пусти тука! Нека има за душата! За кое това? Да ми пусте буст. Ай, крадеца го затминах. Леле, мале! Пазете се, аз идвам! Ей, и отивам. А, това е бил дримъра, бе, не е бил крадец преди. Леле, надолу! Надолу към спирката! О, изпревариха ме. Пази се! Дримъра е, слезим от буса. Ние сме тука четиримата, обаче аз не мога да взема от буста ми. Ей, да ви факам, бе! Аз някой бутнах без иска. О! Брат, аз... О, добре. Ха-ха! Сега съм зад вас. О! О! Уу! Мале! First place, bitches! О, да! Аз съм можах да се завъртя, аз какво да направя. Няма никаква... Така се прави, like a boss, like a boss! Хе-хе! Трябва ти подред първо място? О, о, о! Или... Я да видим сега. Има време, 61 чекпоинт е. Ау! 61, уж колко ни става? Ами доста. И аз трябва да наваксам. Ние сме то на 24-я сме. А? На 24-я сме. Ужас. Е, мен един много лошо му удари. То аз го бутнах, обаче той не се и завъртя даже. А мен просто така, после така ме праса, че е отирал в шипките. Е, то няма лошо. Тука малко... Стой! Ох, добре, не ме да се че. А така, и аз ударих сега някой, дримъра. 36-ти чекпоинт. Още мъничко, още мъничко. Дай си зор. И забивай, бе! Кой е зад мен, бе? Леле, какъв е този печат одесно? А, не, заблях се! Пак. Е, аз съм много назад. То пред мен няма никой. Пак аз се заблях! Не, не сега! Фак! What? А, топ, топ пич играе с мод! Да, то си речи, че това е скак. Ха-ха! Мале! Този дето ни писа да ти дава пари. Той човек, знаеш какво направи? Как караш изведнъж? Уум! Газ до дупка и се изстрела! Ооо, направо му днесаха преди чекпоинта. Мале, ужас. Ехе, ехе, вече на 14-та позиция. Нали знаеш, там улиците се пресичат. А, да, лелей, лелей. Лети ме праса точно преди чекпоинта. И това ме върна направо историята ме, брати. 3. Абе, защо иконката ми пресвятка, бе, what the fuck? Аз съм DNF, сега ти казвам. Illuminati confirmed. Еми, над си слаб. Не съм слаб, бе! Ужас, DNF ще съм. Чакай, има време, къде си? Леле! Има време, ти оттече. Еми, оттекох, то ако може 10 пъти да му ударят. Вау! Така че почвам да бутам, така че... Само теб няма да бута. Фак, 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 газ, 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 количке! На 13-та, този пък къде е фелна. Мале, пичове! Запътвам се към една велика победа! Ау! Това ще бъде втора велика победа! Да! Ето я! Тест
пичове са зад мен! Монстре! Брат! Дишай ми прахта! Да... Ти ли си със синята кола, бе? Да, светло сини. Ти по-грозен цвят не може да избереш. Петърчо! Любов моя! Ходи в ада! Време е за люпинг! Как станах на четвърта позиция? Хе-хе! Добре, боскет... Охо, добре, тук ми бърза леко. Аз съм това! Взимай ми от буста! Чакай, те на мен ми взимат. Оу! Не! Ей, таратор мръсен! Абе, то ме бутна, бе! Кюфте! И аз него бутнах също. Така че... Е, бас, аз станах на седма позиция. Е, сериозно ли? Брат, съжалявам, ама... Трябваше това да го бутна леко. Сериозно ли някой? Това е разочарование. Аз съм за сега на първа. Да, знам, не ми се фукай. Надолу, бързо бе самолет такъв. Добре, тука сме много близко с един пич. Петър, чела тука. Дай буст. Брат, пусни. Опа, влизаме в тунелите. Е, то ми даде точно на завоя ли бе? Е, баси късмета, човек. Даре ми точно на завоя буст. Аре, паднете в това, бе. Тук се опитва да ме неутрализират, ама... Опа, измъкнах се някакси за сега. Да, ме неутрализираха по много тъп начин. Тук има low right. А, добре, please, фейл. И аз го направих, де. Не, ти другите да фейлнат. Никой не го е фейлнал ли, бе? Да. Ми той е лесен, какво, как искаш да го хелна? Освен че колата ми направи 13 калбета. Ужас, тука как се спря. Айде, къде е финиша, бе? Оу, какво направи, пич? Какво направи? Добра, се задържах някак си. Газ до дупка! Не, пускай буст, Къс, без буст. Че бягам от това. Добре, сега ми трябва буст, ми трябва. А, така. Оле, как се завъртях? Ле! Ще прескоча чекпоинта! Фак. Сега това като ми взема от буст и става лошо. Добре, прецакай го. Ха-ха-ха. Не, разказа се, не ме буст, не. Къде финиша? Ле, още има време, добре. Ок, защо тия са настрани? Ох, това си знае, че така ще стане. Газ. Не мога да ви заведе. Аз за малко ти изпадна. Е, ми падай. Ама не изпаднах. Тук на завойчето ли, а на тоя там забомя. Аз не искам да го бутна, да го... О, е там, е там, за въртулката. За въртулката падете, някой да падне, аз съм на пето място. Е, каква за въртулка, човек? Е, горе в тунела, няма ли виждаш? Ние сме в тунела в момента. Еми, то се върти нагоре. Конечно, това е много трудно, да е. Ама не е за подценяване. А, то няма да се усети, то е easy. Оу. Добре, той какво направи, спадна ли? Опа, виждам финиша! Е, не бе, не го виждай, моля ти се. Айде, не! Този прилетява, но нищо, на втора позиция. Спечелих си една позиция, добре. Ей, пичове, живи, здрави, четвърто ме е на 100 and finish line.